Вече снимам. Бягай от тук, искам да снимам хакера. Махай се, бе. О, ето го, хакер, порта Блейд хак. Май ми се става. Ето, Блейд какъв е хак. Антикнова, килаура, умря тос. Майко! Мен също ще ме убие, майко! Оба скелет. Да, обичам да скелет. Виж скелета ми идват на момчак. Всеки. Само стоите. А че посмотри, виж, искам да ме букват. Костюм! О, взех фулка мой! Да. О мой, взех фулка. Ами че ме видиш, защото ти ми трябва да ми дадеш сет. Какво каза? Трябва да ми дадеш сет, ще да те умря. Аз почти взех фул сет мой, бас, якото, ох мой. Ами сега не съм радий, че аз ще го нося. Кой не? Ох, yes, bitches. Лъджи, мой фук. Лъджи. Какво? От пицата. Ръката влиза. Човек, аз нямам видео там зад. Ей, сега идвам. Чуле? Когато е са. 10 секунди 15. Окей, благодаря. А че я знам, че си така разтия се постоянно.